Знаете ли, че авторът на книгата «80 игри за ума. Главоблъсканици за деца» Алан Тюринг работи в правителствена школа по кодиране и шифроване в Блечли парк, Великобритания и прави възможно дешифрирането на секретни съобщения на немската армия, като по този начин помага за спасяването на много хора. Ако и вие имате нужните умения за да се съравновавате със световноизвестният разбивач на кодове, то колекцията му от логически задачи лабиринти и главоблъсканици е точно за вас. С нея ще се забавлявате, докато помагате на агент 411. За да отваря сейфове или пък по координати ще отсветявате рицарски щит. Ще влезете в ролята на тайн шпионин и заедно с агент Саманта ще имате две минути, за да разбиете кода и да проникнете в сградата, преди да се е задействала алармата. Забавлявайте се и предизвиквайте себе си с щурите 80 игри за ума главоблъсканици за деца от Алан Тюринг.